أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सुलह हुदैबिया के जिक्र में Ще продължа да спомена събития от договора от Худейбия в живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху е написал, че често се срещат недостатъците да бъдат оставени незабелязани в споразуменията, които по-късно стават резултата от значителни резултати, и по същия начин дори в договора от Худейбия недостатък остана незабелязан също, тъй като въпреки че връщането на мъжете мюсюлмани беше ясно уредено и не се споменаваха такива жени от народа на Мека. मुशरिक रईस उकबा इब्ने अबी मुआयत की लड़की उम्मे कुलसूम थी जो माँ की तरफ से които биха приели ислама и се присъединиха към мюсюлманите. Въпреки това, малко след това, тези обстоятелства започнаха да се разкриват, като हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अपने इस्लाम का इजहार किया, मगर उसके पीछे पीछे उसके दो करीबी रिश्तेदार भी उसको पकड़ने के लिए पहुंच गए और उसकी वापसी का मुतालबा किया। उन लोगों का दावा ये था कि गो माहिदे में मर्द का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, मगर दरअसल माहिदा आम है। които биха приели ислама и се присъединиха към мюсюлманите. Въпреки това, малко след това тези обстоятелства започнаха да се разкриват, като направиха този недостатък очевиден за хората от Мека, и само малко време беше минало в уреждането на това споразумение, когато някои мюсюлмански жени успяха да избягат от ръцете на неверниците и да стигнат до Медина. Сред тях първата беше дъщеря на един идолопоклонник, който е бил вождат на Уқба бин Аби Муит, и на име Уми Калсум от страна на майка си. Тя също бе сестра на Хазрат Усман бин Афан. Проявявайки похвална смелост, Умме Кулсум достига до Медина пеша и представяйки се пред светия пророк салалаху алейхи ва саллям, изразява приемането си на ислама. Двамата нейни близки роднини обаче също я последвали, за да я заловят и поискали да се върне. Тези хора твърдят,
че въпреки, че думата мъж е била използвана в договора, действително споразумението е общо и засяга еднакво мъжете и жените. Въпреки това, в допълнение към думите на договора, Кълсум се бори за изключение в случая на жените, тъй като жената принадлежи към по-слабия пол. Освен това, в сравнение с мъжете, тя заема подчинена, т.е. равна позиция спрямо като мъжете, но и така, че по тази причина да я върне. Би било равносилно на хвърлянето и в т.е. като духовност и по този начин да я лишат от исляма, следователно да се считат жените за освободени от това уговорено споразумение. Не само бе в пълно съответствие с това споразумение, но логично погледнато беше по-близко до справедливостта и необходимост. Поради тази причина, естествено и справедливо, светия пророк салалаху алейхи ва салям издаде присъда в полза на Кълсум и изпрати нейните роднини обратно. Освен това, Аллах също подкрепи това решение и следователно през тези дни бе неспослан един стих от Корана, който гласи: когато вярващите жени дойдат при вас като бежанци, прегледайте ги и ако се окажат добродетелни и искрени, не ги изпращайте обратно при неверниците, но ако са омъжени жени, връщайте на невярващите си съпрузи техните сестри. И след това, когато една жена напусне Мека и пристигне в Медина, тя ще бъде щателно преследвана и нейните намерения и искреност ще бъдат оценени. След това, що се отнася до тези жени, които се оказаха добронамерени и искрени и нямаше материална или лична цел зад миграцията им, те биха да бъдат задържани в Медина. И въпреки това, що се отнася до тези жени, които са били омъжени, техните сестри са били изплатени от техните съпрузи и след това те са били свободни да се омъжат сред мюсюлманите. В едно друго събитие Хазрат Мирза Башир Ахмад Разин е написал относно връщането на Абу Басир в Мека. Сред условията на споразумението на Худейбия, едно от условията бе, че ако един човек от Курешите стане мюсюлманин и дойде в Медина, хората от Медина не трябва да му предоставят защита. Вместо това, те трябва да го върнат. И ако обаче един мюсюлманин се откаже от ислама и се насочи към Мека, тогава жителите на Мека няма да го върнат. И в началото на това условие изглеждаше като средство за позор за мюсюлманите. И поради тази причина много мюсюлмани бяха толкова противни, че дори един почтен и забележително разбиращ сподвижник като
Хазрат Умар, разделянаху в емоционалната ситуация по това време, бе много недоволен и неспокоен относно това състояние и въпреки това, скоро след това се доказва, че в действителност на това състояние е било един средство за слабост на корейшите и една сила за мюсюлманите, точно както светия пророк салалаху селам бе казал в началото, че ако мюсюлманин стане вероотстъпник и напусне Медина, тогава той е साख्ता फरमाया वैलो उम्मे ही मुसिरो हर बिन लौकाना लहू अहद е, т.е. като част от тялото да счита, че част от тялото е а, приключил, т.е. се изгнило, чиято ампутация всъщност е по-добра. И въпреки това, в сравнение с това, ако човек стане мюсюлманин с чисто сърце и напусне Мека, независимо дали намери място в Медина или не, той ще стане средство за укрепване на исляма, независимо къде живее. И в крайна сметка, Аллах ще изчисти начин за неговото избавление. Тази гледна точка бързо се оказа вярна, тъй като не беше минало много време от пристигането на светия пророк салалаху селам обратно в Медина и когато човек на име Абу Басир Утба бин Усейд Такафи, който бе жител на Мека и беше съюзник на Бану Зухра, който станал мюсюлманин и избягал от корейшите, избягал в Медина. Корейшите от Мека изпратили двама мъже да го преследват и помолили светия пророк салалаху алейхи селам да предаде Абу Басир и според условията на споразумението светия пророк салалаху алейхи селам извикал Абу Басир и му наредил да се върне. Абу Басир се оплака: аз съм мюсюлманин, тези хора ще ме наскърбят в Мека и ще ме принудят да изоставя исляма. Светия пророк съвсем каза: ние сме обвързани от споразумението и не можем да ви задържим тук. Ако си търпелив заради Аллах, той ще отвори път за теб. Ние сме ограничени от този договор и не можем да действаме в нарушение на споразумението. И така безпомощен Абу Басир си тръгнал, за да се върне с тези хора, но беше изключително ужасен, че след като стигне до Мека ще му бъдат подложени много жестокости и че ще бъде принуден да скрие благословиите от ислама и по-скоро поради потисничеството си и преследване, може би да измие своите ръце на всичко това заедно. Следователно, когато тази група достигна Зул Халифа, който се намира на няколко мили от Медина, по пътя към Мека, намирайки подходящата възможност, той успя да убие един от своите придружители, който също бе лидер на тази група. Той се канеше да се прицели в следващия, но той избяга, за да спаси живота си и по такъв начин, че стигна до Медина, дори преди Абу Басир. Зад него Абу Басир също стигнал до Медина и когато този човек стигнал до Медина, светия пророк салалаху бе в джамията. След като видял страшното му състояние,
Светия пророк съвсем казал, изглежда сякаш е бил обхванат от някакъв страх или ужас, задъхан и треперещ. Той каза на светия пророк съвсем, че спътникът ми беше убит и аз също съм като в устата на смъртта. Когато светия пророк съвсем чул за това събитие, той го утешил и междувременно, стискайки меч в ръка, Абу Басир също стигнал до там и веднага, щом пристигнал, започна да казва на светия пророк съвсем, че о пратеник на Аллах, ти ме предаде на корешите и сега твоят дълг е изпълнен, но Бог ми даде избавление от един жесток народ и сега ти не носиш отговорност пред мен. Светия пророк съвсем спонтанно каза горко на майка му. Този човек разпалва огъня на войната, само ако имаше кой да го контролира. Когато Абу Басир чул тези думи, той разбра, че във всеки случай светият пророк съвсем ще му нареди да се върне обратно поради договора. И във връзка с това думите на които са записани в Бухари са, че когато чу това, той знаеше, че ще бъде върнат при тях и след това той тихо си тръгна оттам и вместо да отиде в Мека, където предвиди като физическа, така и духовната си смърт, той стигнал до Сифул Бахар към брега на Червено море. Когато другите по-слаби и скрити мюсюлмани от Мека разбраха, че Абу Басир е създал отделна обител, те бавно започнаха да напускат Мека и стигнаха до Сифул Бар. Сред тях бе и Абу Джандал, който бе син на главатария на Мека, Сухел бин Амр, и за когото вече прочетохме, че светия пророк Салалалаху го е изпратил обратно от Худейбия. Постепенно тези хора достигат приблизително 70 на брой или според някои разкази 300. По този начин сякаш допълнение към जो इब्तदाए इस्लाम से ही हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बरसर प्रकाश चली आती थी और जो माहिदा हो रहा था उस वक़्त जी हम देखते हैं Медина се появи втори исламски суверенитет, който по отношение на религията беше под властта на светия пророк Сесалом, но беше отделен и независим по отношение на управлението от една страна. Съществуването на независима политическа система в района на Хиджаз бе опасно за курейшите, а от друга мухаджирините от Сифул Бахар бяха дълбоко наранени от курейшите от Мека и поради тази причина само след кратко време отношенията между тези мухаджирини от Сифул Бахар и курейшите от Мека придобиха форма почти идентична с тази, която първоначално съществуваше с мухаджирините от Медина. И освен това, тъй като Сифул Бахар бе разположен много близо до пътя, по който минаваше от Медина за Сирия, поради тази причина започнаха да се провеждат сблъсъци между керваните на курейшите и тези мухаджирини. Тази нова война доведе до много опасно състояние на нещата за курейшите. И първо, защото след последната война курейшите бяха много слаби и второ, броят им драстично намаля. Освен това, в сравнение с тях, исламската, т.е. Сифул Бар, която бе водена
от ревностни сподвижници като Абу Басир и Абу Джандал бе пълна с свежия плам на вярата и сила, извираща от горчивите спомени за жестокостите, извършени срещу тях, което не познаваше опозиция. Резултатът бе, че след кратък период от време, корейшите се хвърлиха в ръцете си и разтревожени от атаките на Абу Басир чрез делегация, те дойдоха при светия пророк и се помолиха за сметка на тяхната връзка с него. सरदार था मुनकरीन का और इस्लाम का शतरीन दुश्मन था जो अल्फाज कहे वो ये थे Да призове мухаджирините от Сифулбар в Медина и да ги направи част от неговата политическа система. Нещо повече, заедно с अबू सुफियान कहता है कि इस सारी गुफ्तगू में това те щастливо се отказаха от условието на договора от Худейбия, което постановява, че новите мюсюлмани от Мека няма да получат закрила в Медина, но светия пророк Селам по тяхно собствено желание, светия пророк приел това искане и изпратил тази кореспонденция до Абу Басир и Абу Джандал, че тъй като корешите са променили договора по собствено желание, сега могат да дойдат в Медина, когато посланникът на светия пророк Селам стигнал до Сейфул Бар. Абу Басир бе болен и прикован на легло и започва да ослабва. Абу Басир стиснал много нежно благословеното писмо на светия пророк и малко след това почина в същото състояние. И след това Абу Джандал и неговите другари сподвижници погребаха своя смел и доблестен лидер в Сейфул Бар и стигнаха до светия пророк с едно горчиви чувства на наслада и скръб, мъка, защото техният смел водач Абу Басир, който бе героят на този разказ, остана лишен от отдаването на почит към светия пророк и радост поради факта, че самите те стигнаха до светия пророк Селам и по този начин бяха избавени от кръвожадните атаки на курейшите. Една интересна работа от Абу Басир и неговите сподвижници обхваща епоха веднага след договора от Худейбия в продължение на много месеци. По време на тази епоха са се случили и много други събития, но с намерението да представим всички разкази, свързани с договора от Худейбия. Ние го споменахме заедно с договора от Худейбия. Немюсюлманските историци често тълкуват погрешно историческите събития и повдигат обвинения в резултат на това. Те направиха същото. Когато става дума за договора от Худейбия, в тази връзка Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиянху е написал, че може би няма нито един забележителен разказ в живота на светия пророк Селам, който християнските историци да са оставили без възражение
и договорът от Худейбия също попада под този принцип, като оставят на страна различни второстепенни и незначителни твърдения. Християнските писатели повдигнаха две възражения по отношение на договора от Худейбия. Фактът, че светия пророк Салам изключва жените и условията на договора от Худейбия, не е допустим в светлината на условията на споразумението, тъй като неговите думи са общи, в които са включени и мъже и жени. И що се отнася до разказа на Абу Басир, светия пророк Салам по-скоро наруши духа на споразумението, като посочи на Абу Басир, че вместо да се върне в Мека, той може да създаде делна партия и да управлява делата си независимо, и така светия пророк Салам действал против това споразумение. जो महदूद तरीन और मखसूस तरीन पहलू रखते हैं और जरा का तो किस्सा और तफसील तो हम पिछले खुद में सुन ही चुके हैं किस तफसील से काफरों की तरफ के नुमाइंदे ने जरा की थी बस इस जहद से भी बहरहाल यही नतीजा निकला कि В отговор на тези обвинения към светия пророк Салам, на първо място трябва да се помни, че това споразумение бе с курейшите от Мека, и курейшите от Мека бяха хора, които воюваха с светия пророк Салам още от самото начало. Освен това, те бяха свикнали да критикуват и да повдигат възражения и обвинения дори срещу най-дребните неща. И въпреки това, те не са били далеч чужд народ, а по-скоро те са били хората на светия пророк Салам, които са били добре информирани за всички обстоятелства, и освен това пълните подробности за условията на споразумението и тяхната пълна история също бяха пред очите им. Следователно, ако курешите от Мека, които бяха участващата страна в това споразумение, не възразиха срещу това действие, но светия пророк Салам не го сметнаха за противоречащо на споразумението. И тогава как могат онези хора, които идваха преди 1300 години по-късно, за които много по-финни детайли са били скрити и не са били напълно информирани относно предисторията на това споразумение, имат право да повдигнат обвинение? Напълно нелогично са тези, на които се случи целият този разказ, за да го сметнат за правилен. На времето е и да замълчат, докато тези, които дойдоха 1300 години по-късно, вдигнаха огромен шум. В края на краищата, каква е причината Коранът, хадисите и историята на Арабия да са пълни с обвинения, които неверниците от Мека и другите неверници от Арабия биха издигнали срещу светия пророк Салам и Ислама, но няма дори най-малкия намек за повдигнато обвинение, че мюсюлманите са действали против договора от Худейбия. Освен това е доказано от най-автентичното свидетелство, че след договора от Худейбия
когато светия пророк Сеселом изпрати писмо до царя на Рим, поканил го да приеме ислама, се случи така, че Абу Суфиян и вождат на Мека също е бил в Сирия и така го извикал в своя кралски двор и му задал определени въпроси за светия пророк Сеселом. Сред тях бе и въпросът: този претендент за пророчество от вашия народ нарушавал ли е някога споразумение? В отговор на този въпрос, изречението, т.е. отговора на Абу Суфиян, който по това време бе главатар на неверниците и бе най-яростният от враговете на ислама, бяха, че не, Мухаммад Салам никога не се е оказвал коварен по отношение на своите завети. В тези дни обаче сме на примирие с него, но не знам как ще се държи до сключването на това споразумение. Абу Суфиян каза, че по време на целия този диалог, с изключение на тази фраза, той не може да каже нищо повече, което да породи евентуално съмнение в сърцето на срещу светия пророк Салам. И така Абу Суфиян не се случили веднага след договора от Худейбия тези неща. По-скоро трябва да е отделно известно време на светия пророк да подготви и след това да изпрати писмо до Иракли, което го кани да приеме ислама, и след това писмо да стигне до Иракли, а след това събранието на царския двор да намери Абу Суфиян и да го призове в този съд. Възможно е до тогава бягството на Абу Басир в Медина и събитията на Кълсум и други мюсюлмански жени, напускащи Мека и достигащи Медина, вече се бяха случили. Поради тази причина всички историци споменават първо разказ на Абу Басир и Кълсум и след това разказа за писмото до царя на Рим. По-късно, въпреки това, Абу Суфиян не можа да повдигне обвинение за нарушаване на договора срещу светия пророк Салам. И въпреки че думите му показват, че желанието му е да повдигне възражение, ако е възможно, въпреки това критиците, родени 1300 години по-късно, не се страхуват от Бог, докато отправят обвинения за нарушаване на договора срещу светия пророк Салам. И колко е ужасно това. Тогава, ако се задълбочим в подробностите на тези твърдения, тяхната слабост става още по-очевидна. Например, първото твърдение е, че мъжете и жените всъщност са били включени в това споразумение. Въпреки това, светия пророк Салам действал справедливо и обявил жените за изключение. Както вече споменах, това твърдение е невярно и неоснователно, тъй като думите на споразумението, както са записани в най-автентичния си разказ, ясно споменават, че само мъжете са били обект на това споразумение, а не и мъжете и жените. Както вече видяхме, думите на споразумението записани в Сахих Бухари, те са както следва, че всеки човек от нас, който дойде при вас, ще бъде върнат при нас, дори и да е мюсюлманин. При наличието на тези ясни и неоспорими думи да се възразява, че в действителност и мъжете и жените са предвидени в това споразумение, е не само несправедливо, по-скоро е пълно нечестно.
Тогава, ако се твърди, че в различни исторически разкази думата раджул или човек не се използва в думите на споразумението, а че се използват общи думи, които се отнасят както за мъжете, така и за жените, тогава отговорът на това е, че първо трябва да се предпочита по-автентичен разказ и когато думата раджул или човек е била използвана в най-автентичния си разказ, тогава определено трябва да се счита за правилна дума. Освен това, ако се изучават думите, споменати в исторически разкази, те също подкрепят обяснението, което предоставихме. Например, в най-известната книга Историята Сират Ибн Хишам се споменават следните думи. Всеки човек от корешите, който дойде при Мухаммад без разрешение на своя настойник, ще бъде върнат на корешите. Несъмнено в тези арабски думи думата мъж не е спомената ясно, но човек, който притежава дори най-елементарни познания по арабски език, е наясно, че в арабския език, за разлика от различни други езици, се използват отделни времена и местоимения за мъже и жени. В горе споменатия пасаж мъжките времена и мъжките местоимения са използвани от началото до края. Следователно, съгласно принципа за разработване на езика на договорите, само мъже трябва да се разглеждат в тази фраза, а не мъже и жени колективно, без съмнение в общия идиом. Мъжкото време се използва понякога за обозначаване както на мъже, така и на жени, но е очевидно, че въпросната фраза не е такъв вид фраза, а точно обратното. Това е факт на споразумение, която има ранг на закон. По-скоро още по-висок ранг, защото всяка дума се записва след стриктно обмисляне и изборът на думи се прави след разпит и одобрение от двете страни. Следователно, в случай на такава фраза трябва да се приеме значението, което е ограничено и конкретно. Следователно, заключението, извлечено от тази гледна точка, би било, че в това споразумение се подразбират само мъже, а не мъже и жени включително. Освен това, както бе споменато по-горе, да се върне жена, която е от по-слабия пол или като цяло е оставена на милостта на съпруга си или роднини, би означало да я хвърли обратно към неверието и многобожието със собствените си ръце, което не само е далеч от емоции на милост и състрадание, но също и на равенство и справедливост. Няма съмнение, че при връщането на човек съществува риск неверниците от Мека да го подложат на различни видове мъчения и скръб, но все пак човекът си е мъж. Той не само може да понесе повече страдания, но както е необходимо, товар, тежест, като се крие или бяга, или като създаде партньорство. Той може да отвори много пътища за собственото си избавление, но какво може да направи една безпомощна жена? При такива обстоятелства имаше случай на насилствено лишаване от ислама или смърт. При тези обстоятелства бе напълно невъзможно за милостив и благороден човек, като светия пророк Сарасалам, да върне безпомощните и уязвими мюсюлмански жени обратно към жестокостите на тираничните неверници. По този начин, каквото и да беше направено,
беше не само правилно и в пълно съответствие с споразумението, но също така бе напълно подходящо и правилно според здравия принцип на равенство и справедливост, милост и състрадание, нищо повече от плачевен срам не сполетя онези, които се противопоставяха, тъй като не сдържаха езика си на критика, дори по отношение на споразумение за защита на потиснатите и безпомощни жени. Второ обвинение е свързано с разказа на Абу Басир, но като си замислим, това твърдение също се оказва напълно слабо и немощно. Несъмнено светия пророк Селам е изключил споразумение, в което се посочва, че всеки човек, който избяга в Медина от неверниците в Мека, ще бъде върнат, дори ако е мюсюлманин. Въпросът обаче е дали светия пророк Селам е действал в противовес на това споразумение. Съвсем не. Вместо това светия пророк демонстрира толкова пълно и великолепно изпълнение на това споразумение, че светът не е в състояние да представи неговото подобие. Само помислете, убеждавайки се в истинността на ислама, पढ़े लिखे अपने आप को कहते हैं, लेकिन यहाँ जब हज़रत रसूल की ज़ात का सवाल आता है, इस्लाम की तारीख का सवाल आता है, तो बिल्कुल अकल से यारी बातें करने लग जाते हैं। फिर सबसे बड़ी बात, той бяга от Мека и за да се спаси от преследването на курешите и да спаси вярата си, тайно стига до Медина, но жестоките му роднини също го преследват и със силата на меча искат на сила да го отвърнат от истината на ислама. И след това и двете страни се представят пред светия пророк, с емоционален тон и ужасен начин. Той казва на светия пророк: о пратеник на Аллах, Бог ми даде благословението на ислама, животът на скръб и опасност, който ме чака, ако се върна в Мека, ви е известен. Помогнете ми за Бога, не ме връщайте. Въпреки това, роднините на Абу Басир изискват от светия пророк, че неговото споразумение с тях, всеки човек, който дойде в Медина. Ще продължа в следващата проповед да спомена. आज भी दुनिया को और खासतौर पर मुसलमानों को खुद भी अकल दे और इन दजाली फितनों से भी बचाए रखे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر